русофил, русофил, това означава българофил, български патриот. И фактически русофилите обичат Русия, защото обичат България. А има някои, които се представят на русофили, обаче в същото време твърдят, че са за Европейски съюз, за НАТО. Обаче това са вредни за България, за българския народ. Такива хора не могат да бъдат никак. Какво значи истински русофили и фалшиви русофили? И нали така се приема, че някои организации са бизнес свързани така с Русия. Нали, има такива, сега да не ги казваме по именно. Значи, например, евроатлантически партии като БСП, аз не мога да приема, че могат да бъдат русофили. Да. Още кои не могат да бъдат истински? Хора, които на 5 години се сменят като Волен Сидеров убежденията, 2008 е русофоб, 2013 вече е русофил, също не могат да бъдат. А така, също не мога. Фурната просто са... И, това е. И които сменят партия... Просто русофилите не са фурнаджийски лопати. Това искам да кажа. Това е. Добре, вашето движение е това, капитан да. Петко Войвода. Значи движение на русофили Петко Войвода не за нещо друго, а просто Петко Войвода за мен е най-големия българин с тази идея, от заради която умря. Да, благодаря ви. Кога с тази свирка? Сега ти му подари лентичка със свирка, кажи му. Така, идеята, символиката на тази лентичка е, нали, съответно руския флаг. Ако нещо не му хареса на днешния ден, просто да надуе свирка. В речи, в изказвания, направо свирка. Всичко. Просто този ден, нека поне този ден да бъде без политици. За съжаление не може. За съжаление те ще дойдат, да. Ние бяхме в Русия дълго време, 30 години, тъй че няма проблем. С три републики съм преминал, да ви кажа, от Дагестан, Западна Украина, Западен Сибир, от там. То цялата география сте изучили тогава. Като на завъртяха 82 октомври, до закъщението там, Карнавани, от Белградцата. Искат да унищожат християн. А това е разковечето, ние да останем като народ. А, благодаря, хубаво ми го казвам. Трябва да дам пето. Я ще бъгам на колегата ти, Таман, на дали.